Даша, няма кой да бе. Давай тия тук да я взимаме. А, че то съвсем отворено. Влизайте. Чакай да видим се. Пивата дашни, ма. Още дашни ли са такива? Забри ора сме улучили. Да, пробвай. Пробвай, бе. Ама, напред на пръстите. Рози, книжни бива да се сложим. Отзад, другата. Другата как е? Две сте навътре, две сте навътре. Другата е добре, само една е. Ще да отриви. Тата да вие, чакай да се... Майна от тъй да се прием. Отзад, с два лева ще се излъжи. Е, защо толкова бъде? Бъде, резвам те го че. Защо разлива ви я дадах, я подарихте? Не, той влада е гнаш. Булка, нали си съгласна да дойдеш? Съгласна съм. Е, нищо. Ако е резал уче, да. Ти го слушам. Супер, бързо, тя очака от 3 години, как няма бързо. Тя по-бързо се съгласява. Ако слуша майка, се дойдеш, ще ли? Тя ми не слуша, тя майка ти по-лесна работа. Тя майка ти ще слуша или тебе да слуша? Тебе да слуша, па трябва. Кого да слуша? Майка да слуша нас. Прибавно погледнете. Пръсно тя да отива и бъде, булката да я видиш. Кажи на булката здравей, да те види, да те опознае, че си шапа. А малката булка ще я вземат ли? Тя готова, китка има, всичко има. Айде, отиви. Бързо. Е там камерата да те заснима, бързо с новия костюм. Отивай там. Прибавното павлин. Отивай, Миля. А не, то я отъсна, тъй някак си много вири, тъй то яко купай, тъй дай. Няма се да полегне. Напред и назад няма да се обрани. То така си обрани. Добре, добре. Тока се обрани, се оправи. Тама не булката. Бре, ба, булка, бре! Трябва да са ръчичка да я извеждаш булката. Е, павлини, не сме начи ти че ли е пасно на тези. Не знам, а че ли аз не е. Е, така да. Айде, да ми. Корова, веднага, корова.